Водородните горивни клетки вече не са просто теория. Напускат лабораториите с пълна газ. И не, това не е научна фантастика. Говорим за истински офроуд състезания, задвижвани само с водород. Хайде да видим как моторспортът изстисква абсолютно всичко от тази технология до самия й предел. Extreme H е точно това – екстремен тест за надежността на горивните клетки в невъобразимо тежки условия. Представете си, технология взета от автобуси е хвърлена в бруталния свят на състезанията. Но не става дума само за офроуд. Легендарното 24 часа на Льо Ман също се готви за водороден клас. Прототипът Edge 24 Evo следва ясен график с цел първи тестове на пистата в края на 2026. Добре, а какви инженерни чудеса всъщност правят възможни тези водородни състезателни машини? Зад екшъна на пистата стоят безброй часове инженерна работа, за да стане всичко това реалност. Тук идва и силата на симулациите. Партньори като Avial RaceTech са абсолютно ключови за тези системи. Както казват експертите, трябват специални системи за прецизен контрол на потока от водород. А пак от Екстра казват, че приликата в трансмисиите прави адаптирането на съществуващия хардуер доста по-лесно. Разбива се, такава технология има нужда и от специална инфраструктура, за да може да се развива. И тук идва големия въпрос. Как всичко това излиза от пистата и влиза в реалния живот? Отговорът се крие в специални водородни хъбове, като този, който се изгражда в Маникур. Добре, и защо всичко това е важно за нас, обикновените хора? Защото, както казват от Симбио, състезателната писта е може би най-добрата лаборатория в света. Състезанията доказват, че технологията работи, печелят обществено доверие и я тласкат към масовия транспорт. И така, зеленият водород се превръща в основен стълб на световния енергиен преход. Това е интелигентното решение – електрическа мобилност без тежките батерии и бавното им зареждане. Технологията се развива със състезателна скорост. Въпросът е колко бързо ще я видим по нашите улици.